Никога не можем да сме готови за всичко. Изненада! Любов моя, честит рожден ден. Любовта е лабиринт, в който лесно можеш да се изгубиш. Не спирам да мисля за нея всяка минута, всяка секунда. Но трябва да си готов да стигнеш до край. Кой може да ми причини подобно нещо? Гледайте сериала "Дявол с ангелско сърце" всеки делник от 18 часа, само по BTV Lady. Скълт по неволя. BTV Action. Скълт по неволя. Петък. 22 часа. Препоръчителен родителски контрол. Тази програма не се препоръчва за лица под 12 години.